Дейвид Хатчер, партнер С нас е Дейвид Хатчер, партньор в Баринга по направление енергия, комунални услуги и ресурси. Той ще коментира перспективите за снижаване на енергията от въглища и бъдещето на енергийният микс на Балканите. Здравейте, Дейвид. Благодаря, че приехте поканата ни. Кои макротенденции, свързани с климата и устойчивостта, ще дефинира следващото десетилетие? Вероятно има три макротренда, които ще наблюдаваме. Първият е това, което видяхме като резултат от COP26, истински ускоряване на намаляването, използването на въглища и преориентирането към възобновяема енергия. Това може да изглежда като голяма амбиция, но освен това ще трябва да се разраснат и възобновяемите източници. Такива инсталации наблюдаваме в Великобритания. Вторият е финансовото изменение, което означава ангажимент на глобалните финансови институции. Изчисленията са за $300 милиарда, които са необходими за осъществяване на този преход. Това е съществено финансово движение, което вече съществува и което пренасочва финансите. На трето място е корпоративната декарбонизация, така че нужна е промяна и в някои от големите компании, като Microsoft, като големите петролни компании. Кои от основните глобални зелени цели трябва да постигнем първи? За мен това е декарбонизацията на сектора на енергетиката. Няма смисъл да ускоряваме приемането на алтернативни източници, ако декарбонизацията не напредва. Така че първото, което трябва да се направи, е да се ускори декарбонизацията. Енергийният микс на Балканите е силно зависим от въглищата към момента. Тази година това са 40%. Какви промени в микса очаквате и как могат балканските страни да успеят в зеления преход? Нашите анализи показват, че до около 2030 година от 40% дял за въглищата, той ще спадне до 7%. Това е комбинация от два фактора. Намаляване на капацитета с 50% и цените за въглеродните емисии, които ще окажат натиск върху въглеродния товар. За да се противопоставим на това, смятаме, че ще се увеличи два пъти дела на газовото добиване на електроенергия, както и на от централи вятърни и слънчева енергия. Второто, което ще даде възможност за това, ще е фундаменталното съгласуване на политическите политики, които трябва да бъдат подкрепени от силна регулаторна структура и пазарна реакция, която ще изисква капиталови инвестиции, които трябва да се увеличат, за да се напред стане възможен прехода. Това прави Великобритания през последните 10 години, но все още има какво да се желае в посока на координацията. And how are those projects going to be financed? Как ще бъдат финансирани тези проекти, ако газът не се включва в европейската таксономия? Не чух добре края на въпроса ви. Ако газта не е включена в европейската таксономия, как ще се финансират тези проекти? Все още продължава дебата около европейската таксономия. Той е много противоречив. Няма начин страните да преминат рязко от въглищата към
към възобновяеми източници. Има страни като Германия, които използват газа като преходно гориво, но това е една добре финансирана икономика, така че за много от държавите това ще бъде предизвикателство. Докато в процеса на оставяне на въглищата. Вероятно трябва да включим и темата за зависимостта от руския газ. Това е един много щекотлив дебат. Тук има множество причини и не можем да кажем, че има един единствен проблем, който можем да посочим. Ако зависите само от един източник, който е ключев за доставките на гориво и този източник на гориво исторически е показал, че ще упражнява това влияние за политически цели. И ще наруши, готов да наруши международните норми. Можете ли да направите прогноза за въглищата? Възможно ли е прогноза да ви да е твърде оптимистична? Много от компаниите, техните служители, дори политици, настояват, че тези въглищни централи трябва да работят дори до 2050-та. Това е предизвикателство за много страни. Връщаме се отново към политическата воля да бъде подкрепен преходът заради вероятността от безработица. Това включва и голямото влияние върху някои местни общности и това трябва да бъде основна загриженост на тези, които работят по политиките. Кои фактори могат да помогнат и кои да попречат за намаляването на енергията от въглищата на Балканите? Има редица фактори, които биха могли да помогнат да ускорят преминаването към възобновяеми източници. Например, финансовите схеми за подкрепа, навременни и също така навременни търгове, достъп до мрежата, който да е рентабилен, и това е изключително важно, да има разумни балансиращи цени, както и да има политики, които да стимулират корпоративните договори. Всичко това би могло да даде възможност на пазара да ускори преместването към възобновяеми източници и капитал да се чувства добре. Споменахте, че очаквате удвояване на потреблението на газ до 2030 с около 30% и още 30% за възобновяемите източници. Ще компенсира ли това отказа от въглища? Има ли риск от недостиг на енергия? Дали може да компенсира? Да. Нашият анализ показва, че при разглеждане на фундаменталния енергиен пазар в много страни и нашият анализ там показва, че с постепенния преход към възобновяемите източници и увеличаването на възможностите за съхранение на енергия, това е напълно възможно. Освен това, мощностите и производството имат значително по-голям дял слънчевата енергия и енергията от вятъра. След това е възможно да има и увеличаване на съхранението на тази енергия.
Но ако успеете в тази насока, това би решило проблеми на прехода. Да поговорим за ролята на зелената енергия в микса. Кои проекти имат най-голям шанс? Бихте ли ни дали примери? За Балканите това е, че от слънчева енергия ще играе най-голяма роля, тя е и най-евтината. Както казах, вие трябва да развиете мощности за съхранение на тази енергия и да увеличите все още капацитета, но като цяло смятам, че увеличаването на соларната енергия ще има повече ползи. Особено от крайбрежните източници на вятър, които също трябва да бъдат много конкурентни като цени. Водните електроцентрали също имат добър дял в региона. В момента предизвикателството е, че много от тези места трябва да бъдат обновени. Кои балкански страни са лидери в зелената енергетика и кои изостават? В момента Албания получава цялата си енергия от чиста енергия. Мисля, че Гърция отбеляза най-голям напредък. Тя направи значителни инвестиции в вятърна и слънчева енергия през последното десетилетие и получава основния дял от енергията си от тези източници. Румъния и Хърватия също направиха много добър напредък. Коя е възможната година за постигане на нет на нула на Балканите? Много подмамващ въпрос. Зависи, това е отговорът. Зависи от нивото на политическия апетит, защото това ще покаже и нивото на съответните политики, на политическата подкрепа, която ще окаже своето влияние по-нататък, а ролята на регулаторните структури също е важно. Необходим е и капиталът да се включи и да инвестира, политическата воля и желание да се подкрепи един подобен план. Всичко това ще определи кога ще се постигне нетната нула. И в противен случай просто правим предположение. Кои са основните бариери пред развитието на зелените политики в региона? Основните бариери. Има едно усещане в района, че това са едни погрешни нагласи, че тези схеми за стимулиране доведоха до много високи цени на тази алтернативна енергия. Освен това се връщаме към това, което вече казахме, достъпа до мрежата, сравнително конкурентните цени. Това са също определящи фактори за това колко може да се възползва реалния бизнес. Има ли място ядрената енергетика в бъдещия микс? Може ли да я считаме за зелена? Отново интересен въпрос. Твърдо вярвам, че ядрената енергетика има своята роля. Декарбонизирането на една икономика
е най-мащабното колективно усилие, което може да се направи, и темповете, с които трябва да го направим през следващите 20 години, са високи. Затова трябва да осигурим значително участие на дяловете на различните методи за получаване на енергия. Един от големият инвеститорски дял се пада точно на тази енергия. Дали може да се счита за зелена? Тук има дебат по европейската таксономия, но моето мнение е, че ако гледаме на нея през призмата на декарбонизацията, то тогава бих казал, че тя може да се включи в микса, който да ни помогне за декарбонизацията. Това е, използват се тези малки реактори в ядрените централи, които предлагат една съвсем нова схема за производство. Дали на COP26 световните лидери дадоха на обществото очакваните отговори и действия? Зависи кого питате. Вероятно, хората имат различно мнение от световните лидери. Имаше много важни съобщения, имаше много важни ангажименти за преминаване към алтернативни източници, въпреки че те бяха разочароващи от страна на Китай и Съединените щати. Индия е третата държава, която също пое някакви ангажименти. Имаме ангажименти от много страни за спиране на обезлесяването и всички съществени обещания относно декарбонизацията. Мисля, че те постигнаха толкова, колкото биха могли, като признаха, че има все още много път да се измине и че някои от страните наистина подписаха много съществени ангажименти, като все още съществува, няма баланс между икономическите интереси на една държава и декарбонизацията, за която се говори в световен мащаб. Така че има място и за още договорености. В момента много финансови институции не разбират и не могат да видят климатичното въздействие от техните инвестиции и климатичните рискове на активите, които притежават. Баринга им помага с модел на сценарий за промяна. Кажете ни накратко, как се използва този модел? Различните регулатори, както и Централната банка на Англия и на Европа, а наскоро и на Съединените щати, постановиха, че водещите финансови институции могат да установят климатичното въздействие върху техните действия. Моделът, който ние сме разработили, е прият от много институции, като на първо място той им помага да разберат същността на прехода. Второ, физическите рискове от нарастването на морското равнище, от обезлесяването, и трето, той им помага да направят баланс между портфейла си във всички области, така че те да навлязат в едни подробности и да видят индивидуалния ефект от техните инвестиции.
така могат по-добре да бъдат информирани и да вземат по-добри инвестиционни решения, разбирайки риска. Освен това, да правят баланс между търговските възможности и климатичния риск в своите инвестиции.